Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър-председател, уважаема госпожо Заместник министър-председател, уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми народни представители, уважаеми госпожи и господа. В началото на 49-тото Народно събрание ние от Движението за права и свободи ясно и категорично заявихме, че с това Народно събрание може да се постигне стабилност на държавата в контекста на европейското развитие на страната и войната в Украйна. Необходимо беше да има диалог между институциите, да се определят приоритетите и политиките в интерес на всички български граждани и да се работи за тяхната реализация. Днес ние от ДПС смятаме, че трябва да се осигури сигурността на гражданите на фона на растящите цени на основните потребителски стоки и управляващите да се занимават с решаване на проблемите на хората. Факт е, че държавата се разминава с активността на гражданите. Перманентните протести са доказателство за това. Действията на държавата са постфактум. В такава ситуация съвсем естествено е логиката на политиката да се диктува от представата за справедливост на улицата. Това обстоятелство поставя под съмнение законността като основен принцип на правовата държава, а от друга страна улицата казва как да се налага справедливост. Мустафа Карадайъ, лидер на ДПС, с първите политически изказвания от партията. Сега се връщаме в кулоарите на Народното събрание, където ни очаква Настимир Ананиев от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Ананиев. Здравейте на вас и вашите зрители. Първи приоритети на вашата коалиция в новия политически сезон? Всъщност очаква ни доста тежка сесия. Всички знаем кои са приоритетите за България. Плана за възстановяване и устойчивост, бюджета, разбира се, КПКОМПИ, законодателството, което трябва да се приеме. Около тези три теми има над 30-40 закона, които са много важни и трябва да бъдат приети до края на тази пленарна сесия. Господин Ананиев, вчера колегите от сайта Актуално.бг извадиха една информация, според която част от раздадени пари по плана за възстановяване в една от основните категории, 3 от 12-те фирми са свързани с Продължаваме промяната, 2 от тях лично с лидерите Асен Василев и Кирил Петков. Имате ли коментар? Не съм запознат с самата информация. Трябва да се запозная, за да мога да я коментирам. Просто не съм запознат с самата информация, която излезе. Какъв би бил коментарът ви, ако предположим, че има нещо такова? Питам ви, тъй като вие не сте член на Продължаваме промяната, как бихте реагирали, ако разберете, че част от парите по плана за възстановяване са отишли в фирми, свързани с лидерите на партията? Нали ви казвам, тази информация трябва да е проверена, защото може да се окаже, че просто не е коректна и не е истина. Разбира се, така е, това е в рамка на прокуратурата. Питам ви как бихте реагирали по принцип, ако това нещо се окаже вярно. Не, вие влизате в една хипотеза, в която аз трябва да коментирам. За мен това не е редно. Добре, влизаме в друга политическа тема. Явор Божанков обяви, че ще направи законопроект за ограничаване властта на президента. Това не е ли, нещо, което правите в момента на парче? Утре може да се окаже, че България има проевропейски президенти и антиевропейско мнозинство. Това няма ли да е нож две острията? Не забравяйте, че ние имаме конституция и правомощията на президента са много ясно определени в тази конституция. Ние не искаме нищо повече. Всъщност, знаете и, че нашето предложение, което имаме и за службите, и за ДАНС, и за главния секретар, това са организациите, които работят с изпълнителната власт. А изпълнителната власт, това е Министерски съвет. Така че ние мислиме, че е по-редно Министерски съвет да предлага на Народното събрание, все пак сме парламентарна република, и Народното събрание да избира тези длъжности. Не виждам абсолютно нищо нередно в тези предложения. А относно законопроекта на колегата Божанков, той трябва да ни го представи на парламентарна група. Ние имаме процедура да се запознаеме с нея, за да видим по какъв начин. Господин Ананиев, да очакваме ли реакция от Продължаваме промяната, Демократична България на последните разкрития на антикорупционния фонд за
манипулация, евентуална манипулация на обществената поръчка по изграждането на газопровода Турски поток, който в България само беше наречен Балкански поток? Вие знаете нашата позиция с всяка една тема, свързана с корупция или обществени поръчки, които по някакъв начин са... имам пред някой се възползвал или нещо нередно се е случило. Виждате, че и от редовното правителство се вадат много от нещата, които са се случвали в служебния кабинет. Ето, вчера от регионално министерство излезеха след проверка на АДФИ, че 710 милиона са раздадени по некоректен начин и тази информация трябва да бъде насочена към прокуратурата. Но не забравяйте, че за да имаме работеща прокуратура, тук ни трябва и конституционната реформа, която е също приоритет на тази пленарна сесия, тъй като промяната в конституцията ще гарантира една независима съдебна система. Благодаря ви много. Настимир Ананиев, продължаваме промяната. Сега, господин Ананиев,